веднъж да се запознаем с функциите на нашата къмпинг лампа. Това е куката. Така, този бутон се управлява предния фенер, който е доста силен. 3 режима чрез бързо извеждане. Това е силният режим, това е икономичният и това е блиц. Това е за привличане на внимание. Един вид като SOS сигнал. Така. Сега обърнем внимание на вътрешното осветление и иллюминацията. Значи, този бутон се управлява. Така с едно бързо натискане. Сега вътрешно осветление плюс бягаща светлина. Така свети постоянно. Така свети силно, само иллюминацията. Може да се направи, да кажем, по протежение на някой коридор. И така е изключено. Бързо извеждане. Така се отваря. Изключваме го.